На Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. От студиото на въпросната телевизия, Пловдивска обществена телевизия, Минути за спорт. Цяла България в момента тръпне. Предполагам, че мнозина от вас, особено по-младите, са пред телевизорите и пред телефони, таблети и така нататък и следят онлайн излъчването на финалния матч, тайбрек, така наречен, за Световната купа по шах, който в момента все още не е приключил. Играе се в Баку, Азербайджан. За съжаление, първият от двата бързи матча завърши реми, като нашето момиче Нюргюл имаше предимство, но така и не успя да се възползва от него, след което в момента се разиграва вече втората партия, тя играе с черните фигури и нещата не са никак добре, но за наш консултант по тези въпроси в студиото ни гостува познатият ви международен шахмайстор Атанас Куртенков, председател на една от шахматните български федерации. Между другото, новото, което мога да ви кажа за господин Куртенков, уважаеми зрители, е, че той е част от онази четиричленка, нали така, която е назначена, обърнете внимание, от Международната федерация по шах да управлява българския шах до изборите за нов президент. Ама нека по тези въпроси вие да обясните всъщност какво е това решение на Международната федерация, как се стигна до него, накратичко, за да преминем към... Добър ден на всички. Много бурно време е в момента в българския шах. Съвсем накратко припомням, 11 шах федерации, аз съм президент на най-старата, да, основана 27-ма. От тези 11, 6 федерации подават документи за лиценз, благодарение на личните си политически връзки. Васил Антонов, президент на федерация БФШ 2022, получава лиценз от министър Весела Лечева. Останалите федерации 5 обжалваме, както в съда. Насрочено е за 12 декември първото заседание във ВАС. И в същото време се свързваме с Световната федерация ФИДЕ и Европейската ЕШС. Описваме ситуацията с оглед на това, че именно господин Васил Антонов и неговият управителен съвет на тази федерация... Сега препъни камък. Да, защото именно те са хората, които са гласували кражбите на милиони левове. Така формулирам, нали, за да не бъда юридически подсъден, което е факт безспорен. Показал съм тук документи за това. И тъй като България дължи страшно много пари, както и на ФИДЕ, така и на ЕШС, естествено, хората си искат парите, те се заинтересуваха и изпратиха комисия, специално назначена от борда на ФИДЕ и от борда на ЕШС, която включва човеки от двете организации. На 8 март беше първата среща, лично дойдоха тук, посрещнах ги, обясних им всичко, дадах им документите, направиха срещи с всички федерации. След това докладваха на борда на ФИДЕ и на ЕШС и борда излезе с специално решение, публикуване на сайта на ФИДЕ, че трябва да се извърши обединително събрание и на 16 юни отново бяха тук в хотел Интерконтинентал, направихме много срещи в София на Коня и на 17 юни се извърши това, тази среща, която между всички федерации, хората от ФИДЕ, включително и на Васил Антонов, разбира се, да, извършиха съответно подбор, разпитване и назначиха по един представител от всяка федерация. Господин Васил Антонов демонстративно напусна, казвайки, че лицензът бил негов и не признава ФИДЕ и ЕШС. Това беше шокиращо за всички, но е факт. Четиричленната комисия, назначена на 17 юни, управлява българския шах, ние излизаме с решение, много решения вече сме взели, като основната ни задача е да организираме на 24 септември тази година
общо събрание на всички федерации, на всички клубове, и ФИДЕ са категорично се заявили, че който бъде избран, той ще бъде признат от тях. Това е съвсем накратко същността. Тя води до серия от проблеми, до серия от въпроси, тъй като господин Васил Антонов се опитва да противодейства, което е много глупо от него страна, но така е решил. Съответно мобилизирал е целият свой организационен и финансов ресурс, все пак той е едър бизнесмен, разказал съм за него, и заради това българския шах се разцепи на две. До сега беше на 11, на 6, сега на 2. Това все пак е успех. Да, като, но лошото е, че давам конкретен пример как влияе на българския шах това. Много неща мога да кажа, естествено, компетитор, но най-важното, българската федерация, България всъщност, беше определена, дадена и беше квота от Световната федерация да участва на световното първенство отборно за бюджети за жени в Битгощ. Началото на септември, ако не греша, 5-16 там някъде. Съответно, нашата комисия се събра, предложи на абсолютно всички български силни играчки, без изключение, да участват. Но 4 от тях само приеха, значи това са Антуанета Стефанова, Гергана Пейчева, Белослава Кръстева и нашата Виктория Радева от Пловдив. Въпреки че имаме право на 6 състезателки, забележете, които се поемат. Къде е тук Нюргил? Това е именно големия проблем. За съжаление, получихме писмо от Нюргил Салимова, от Габриела Антова, от Ива Видинова и от Надя Тончева, тези 4 състезателки, да, другите 4, които естествено със сигурност той е инспириран от господин Васил Антонов, в което писмо те отказват да играят в националния отбор за България, като мотивът им е, че ние им е предложен съответен хонорар. Категорично заявявам, тъй като в комисията този въпрос е разглеждан, че тези 4, които изредих начало с екс-световна шампионката Антуанета Стефанова, не искат нито стотинка хонорар. Те играят за честта на България. Още повече, че ситуацията е доста неприятна и е трудно да се намерят пари. Една скоба, благодарение на наш спонсор, все пак комисията намери 1000 евро такса за участие, или която е входна такса. Да. Така поставят на много лошо, много лоша ситуация българския шах. И ето защо така не подхождам с особено уважение към постъпката на госпожа Нюргил Салимова. Да си призная, това малко и мен ме шокира, когато в предварителния разговор с теб така обсъждахме тези факти. Ще продължим. Нека обаче да дам думата на зрител. Здравейте! Зрителина се отказа. Той започна да звъни още от началото на твоето експозе. Ето всъщност пак. Ало, здравейте! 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 Гледам ви от повече от една година. Благодаря ви. Това не е въпрос. Да, благодаря. Да. Така, нека сега да продължим. Все пак нещо повече да ни разкажеш за това момиче Нюргил. Нюргил. О, много мога. Значи, аз съм над половин век в шаха и шаха е моята страст. И имам досиета на абсолютно всички български млади състезатели. Така имам и на нейното. Естествено, накратко ще съобща, защото аз иначе няма да ни стигнат няколко дни. Първо аз съм играл още с дядо и Салим Салимов в състезания. Това е човека, който я въвежда в шах. Именно. Първите стъпки. Значи, принципно положение в шаха и като наблюдавам другите спортове е така, че задължително трябва да има първоначален треньор, който да ти зариби, грубо казано в кавички. Дали ще е някакъв така много импозантен. Дали от най-близкия кръг. Да, най-често в шаха е роднини, студени зимни вечери или така нататък. Това е първото ниво, абсолютно задължително. Второто ниво също е задължително. Това е вече професионален треньор на ниско ниво. Третото ниво
също е задължително, това вече е професионален треньор на високо ниво и вече четвъртото ниво, ако стигнеш до там, е вече топ треньора. Сега, ти ми показа една графика, не знам дали, разбира се, да. Не знам дали ти е под ръка, а нека да я покажеш пред камерите. Аз съм дал... И ти на база на тази графика, извинявайте, уважаеми зрители, ти направи една прогноза, която малко, много така сериозно ме шокира мен. Каза, че си песимист относно така, успеха на стигането, покоряването по-точно на световния шахматен връх от Нургюл. Да, значи първо ето ги графиките, те са две. Покажеш, да? Това е целият състезателен живот на Нургюл Салимова до сега. Това е, всъщност е официална графика с официалните резултати от официалния сайт на ФИДЕ. Всеки може да си я свали, като не съм си измъкал от пръстите. Да, сега да я обясниш. Да, така, значи в началото се вижда, дано да не се размести микрофона. Така, тя тръгва в началото плахо, като всяко малко дете, ето септември 2011 година, била е на 8 години, всъщност тя почва по-рано да играе шах, но тук вече влиза като регистриран стоп ниво. И нагоре вече има едно стремително движение. Да, започва да покача, ето ви виждате, нормално като за всяко дете има леки ту нагоре, ту надолу, но се вижда графиката, която е стремглаво нагоре. Нали, вижда се тук. И след това има изяви. Така, тук има, значи, коя е това 2016 година и 17-та, има един спад. Припомням, че точно тогава стана големия разкол в шаха. И тук близо една година на практика нямаше шах в България. Тоест, тя няма вина лично. Няма, да. Това е просто съвсем логично обяснение на всичко, което става. Всичко е свързано след това, кога шаха се стабилизира. И нагоре отново дърпа. И тук вече, значи това е... И сега тук последните години са много притеснителни. Да, тук даже съм направил специална графика на последните 5 години. Да. Които свижда се, че последните 5 години тя е на едно ниво. Вижда се преди 5 години и сега. Даже има някакъв спад. Да, минимален, нали? Минимален, да речем горе-долу на едно ниво, нали, да не издребняваме. Тоест категорично това доказва, че последните 5 години тя тъпчи. Как си го обясняваш ти като човек врял и кипял в този спад? Току-що го казах. Значи, някъде, мисля, че в Силистра беше на един турнир, тя се представя много добре, вече извън нейната община Опака. Да, и там е забелязва от Бургас, нали, един треньор Живко Жеков, който, да речем, играе силата на слаб майстор, но става за нея точно, той я взима, започва да я развива, тренира и като се вижда нейния потенциал, нали, той го развива, но в даден момент той просто не може повече да я развива. Поради простата причина, че ето от графиката се вижда, нейния рейтинг е вече над 2400, а рейтинга на Живко Жеков е под 2200. Тоест, тя е надминала учителя. Да, той не може повече да иде нищо. Тоест, както казах, тук е вече е трябвало да се намери треньор от високото професионално ниво, както при... Но и аз съм минал през тия етапи. Но при нея явно господин Жеков е постъпил съвсем егоистично. Може би и родителите имат тук някаква... Значи родителите, вината според мен имат друга вина, но също тя е друга, защото аз винаги съм казал на моите деца, от родителя искам здрава храна. Нищо повече. Отговарят за здравето на детето. Другото е мой проблем. Съответно, според мен грешката на родителите и е, че те са проявили прекалено любовилност и не се е пуснали по широкия свят. Тоест, тя е живяла в едно малко селце, аз съм бил между другото там, като съм обикалял България крепча, след това е завършила гимназия в една много малка община, Опака, едва ли някой така, ако не е местен, ще си сети къде е. В Търговишка област и сега в момента даже учи в Свищов, в университета, в висшето училище. Тоест... Обаче не може да се съгласиш, че ние в българския шах имаме случай, когато тръгва се от малко граче или там малко селище и се стига до така сериозни успехи. Разбира се, давам. Кирил... Точно, да, пример, защото с Кирил Георгиев ние с него сме били приятели от деца.
Той израсна на края на България, грубо казано, в Петрич. Баща му е един умен учител, съответно прецени, че няма да се развие там. И още малко момче, забележете, малко момче, той го изпрати да учи в Перник. Нали, все пак близо до столицата. Там обаче се видя, че средата не е добра. Перник, лош въздух, съответно слаби играчи. Винкили. Винкили, да. Между другото се смееш, защото един известен български треньор Първан Аспарухов, прякор му е Винкила по шах от Перник. И благодарение на моя треньор Аврам Друмев, ние го взехме в Пловдив и Кирил Георгиев израсна в Пловдив. И се разви като един прекрасен. Вече има среда. Много е важно, значи за детето е много важно да има среда. Нургил Салимова е израснала без подходяща среда. И именно за това тези 5 години застой се дължат на това нещо. А то се вижда и в тези партии, които в момента тя провежда. Да. Вижда се как много малко и остава до победата, но като че ли психически не издържа. То това е свързано с... Значи, винаги казвам, че всичко е математика. Mm-hmm. Абсолютно всичко. Даже и психологията е математика. Може малко да преувеличавам ли като педагог по математика, но този застой, който беше, изведнъж, даже последния месец се вижда от графиката, че има спад. Но изведнъж, мисля, че в Турция, ако не греша, игра на лигата, една точка ли направи нещо, съвсем смешен резултат. И изведнъж сега на Световната купа тя прави един драстичен скок. Не просто скок, а драстичен. Как го обясняваш това? Когато стане такова нещо, винаги човек си казва, има някаква причина. Защото вчера се появи един така мелодраматичен пасквил в интернет, че тя е едва ли не там в Баку сама, че къде е нашата държава. Всъщност това, което ми казваш, ти не е съвсем така. Тя си има и секундант, има си и треньор, но те не са българи. Не. Значи това именно корелира с нейния отказ да играе за национална отбора на България. Сега тук една скоба, тъй като не мога да ни засегна етническата тема, въпреки че някои либерасти могат да настръхнат, но смятам, че за да погледнем комплексно на истината, ние трябва да знаем реалната истина, нелакирана. Даже тук ще отворя една скоба за тези, които не знаят. Моята фамилия Кортенков е от много стар прабългарски род, тюркско наименование. Даже самото ми име Атанас Кортенков. Идва от Курт. Да, и плюс това аз използвам тези, които знаят шаха, моето съкръщение всяки Атакурт, което на турски език наблягам. Значи баща на вълците. Тоест, част от моите гени са част от гените на Нургил и обратно. Тоест, аз подхождам към нея с огромна симпатия. И прекрасно съзнавам какво става с нея. Значи, представете си, едно малко момиче, израснало в една затворена етническа общност, която не я пускат нейните родители да се социализира. Тя обича шаха, развива се. В даден момент нейният треньор я похлупва, не й позволява да се развива. Тоест, аз напълно съм поставен съвсем позитивно, така със симпатия. И изведнъж има един скок, естествено, получих всичко, значи момичето е вече на 20 години. Тук пак скоба отварям, съжалявам, че 5 години от живота и са загубени, защото това е факт. Между 15 да, спорта, 20, това е много... Много особено в тая възраст и особено за дамите. Значи тя си има вече близък приятел от Турция, който е секундант. И плюс това има като анализатор един добър азербайджански гросмайстор. Нията Басов, който е доста силен, даже току-що игра с Карлсен полуфинала, загуби, нали все пак. Но това е сериозен успех, да. Тоест, компилирайки всичко това, нали, изведнъж бурен разцвет на личния живот в позитивен аспект, бурен разцвет в треньорство, вече има треньор от по-високо ниво, както казах, това е третото ниво. И то се вижда, да. И това е един съвсем логичен скок. Друг е въпроса, че ти първо ще видим този скок, дали е бил нещо епизодично или е вече една трайна тенденция. Както графиката го показа, 5 години тя е имала трайна тенденция. И тук основната вина, пак казвам, носи нейния треньор Живко Жеков, който и чета негови изявления, опита се пак да и бъде треньор. Което сега, е Дани, тя вече говорихме с теб, пак в предварителен разговор, тя вече си осигурила
участие в онзи много важен турнир на така наречените претенденти. 8 състезатели, ако не се лъжа, са на брой и вече там, който го спечели този турнир, ще бъде претендент за световната титла, световен шампион по шахмат за жени. Да. Да не би пък това да е голямата цел на Нургюл? В момента абсолютно съм сигурен, защото те познавам прекрасно, тя е едно много добро, скромно момиче, красиво и те на така изключително позитивно настроен съм спрямо нея. Добре да стане ясно. Аз просто професионално правя дисекция на нейния състезателен живот. Значи тя абсолютно съм сигурен, че тя въобще не е подозирала, че стигне до там. Абсолютно, категорично. И тя в момента самата е объркана. Като самите партии даже са доказателство, аз ги гледах. Първата партия, говорим, айде само за финалната среща ще ти говоря с Горячкина, между другото една скоба. Нека да кажеш няколко думички за нея, тъй като тя в световната ранглиста е на трето място. Да. Между другото, самата Нургюл казва, че Горячкина е идеала и за шахматист. Нищо чудно. Значи Горячкина играе един абсолютно мъжки шах. Значи има разлика между женски и мъжки шах. Женски е лъкатушещ, така много емоционален, а Горячкина играе един здрав, агресивен нападател. Тя е, при нея нивото на грубите грешки, да ни кажа, че е 0, но клони към 0, докато при една жена те са много. Сега нека да уточним пак за нашите зрители, че тя в момента не се състезава под руски флаг, тъй като има забрана, но така или иначе Русия стои зад нея. Разбира се, значи Горячкина не се е обявила против войната, което означава, не е напуснала Русия, да, което означава, че е подкрепя, нали, така наречената СВО. И съответно, тъй като има забрана да се играе под руски флаг, тя играе под флага на ФИДЕ. Действително тя по рейтинг е трета формално погледнато, но на практика е втора, тъй като най-силната китайка, която тя се отказа преди много години да играе. Преди два цикъла, по-точно три считано от сегашния назад, тя игра матч за световната титла с китайската шампионка световната. И там, ако не се лъжи, го загуби в тайбрека. Да, точно така. И тя показва един много стабилен шах. И за мен просто ще, не чудо, просто ще анализирам кой на кого е подсказвал, ако Горячкина не спечели турнира на претендентите, говоря. Даже не сегашната купа. И така че съвсем набързо така бегло трябва. Да видим партиите на твоя поглед професионален. Да, значи първата партия, говорим само за финала с Горячкина, че няма да стигне времето. Значи, нашата състезателка, да уточним, беше с черните фигури. Да, в първата беше с черните фигури. Тя играе един абсолютно бракуван вариант, който е тотално загубен за черните, но го игра невероятно бързо. Със сигурност това беше дебютна подготовка. И това смути Горячкина. Изненада я, може би. Да, тъй като и тя тук много мисли, аз гледах, тъй като компютър ти дава, че вече получава спечелена позиция, тя жерта втора пешка, но ако вземе тая пешка, сама си патира фигурите, цар е в центъра и ме кара с две пешки. Нека да обясниш нашите зрители, какво означава патиране на фигурите? Ами, това е малко патиране с кавички. Отпад идва, да, вероятно. Отпад, нали, което значи реми, т.е. това е когато не си шах, но нямаш ход. А пътиране, значи си толкова стеснен, че не се вижда разумен ход. Цукцванг нещо от този сърт. Да речем, може би, не, може би, хайде, така може. Позволено е така на хората, които не добре владеят езици, така се изразят. И в същото време, и затова Горячкина предприе най-добрия психологически ход. Тя отказа жертвата, смени фигурите и премина в Ремиен Чепил. Втората партия, която беше, нашата създателка беше с белите, невероятно добра игра, абсолютно спечелена, Еншпил с две пешки повече и решаващия момент беше, когато тя можеше да вземе трета пешка. Страх ли я хвана нашето момиче, какво остана, не знам, но просто имаше трета пешка, оставаше което вече пешки. Да, много три сериозно. Три пешки и плюс това противничката оставаше без пешки. При Еншпил да. Противника няма нито една, ти имаш става изключително трудно. Не, невъзможно, но ние взе след това пак имаше на 2-3 моменти печалба, но вече се смути. И сега първата партия вече от първия тайбрек, там се играе 25 минути плюс 10 секунди добавка. Тя игра с белите фигури. С белите. Много силна игра пак.
спечелена позиция с две проходни пешки на дамския фланг, неспасяеми, свързани. И груба грешка, стоп. И в даден момент си даде топа в един ход. Взе един офицер и си даде топа, не видя, че е висили. Просто трябваше да си избяга. Горячкина беше направила така наречен двоен удар, плаши пешка и топ. Тя просто трябваше с топа да си избяга така, че да си запази пешката. Топ е едно. И след това стана реми. Просто невероятно груба грешка. Т.е. това е една типично женска грешка, която Горячкина няма да направи никога. Сега не знам, само да погледна в момента. Не, но докато ти гледаш, аз да обясня нашите зрители, преди да влезем в студиото, ти така проследи детайлно ходовете от втората партия и там нещата бяха доста лоши като развитие за Нургюл Салимова. Може би вече е завършил да, партията. Да, за съжаление току-що е завършил, загубила е партията. Това, което ти предвиждаш. Да, за което се извинявам просто. Значи... Все пак нека да я поздравим, защото наистина това е много сериозен успех. Да. Най-малкото, защото от 2004 година насам, когато Антонета Стефанова стана световен шампион в женския шах, това е следващия случай, в който се заговори наистина за българския женски шах. И то в една ситуация, в която, както казваш ти, има остри административни битки, които продължават. Извинявам се, че погледнах. Няколко думи да ни кажеш от това, което виждаш. Значи, оказа се, току-що, нали, съвсем набързо така попрегледах партията, оказа се, че няколко хода преди да се преде, тя е имала реми. Буквално изтървала е този. На хода, даже по-малко, е имала реми и направила груба грешка. Поредната груба грешка. Извинявам се, аз това е моя пропуск. Горячкина всъщност има ли някаква сериозна възрастова разлика между двете? Нашата е 20 годишна, другата... Тя е по-възрастна, сега ще ти излъжи как, защо те жените си крият годините. Да. Не, просто замислих дали тук не влияе и младостта, най-сериозен фактор, тъй като се вижда, че още вчера се вижда, че тя като че ли се притеснява някакси да нанесе решителния удар, явно е поставена под високо напрежение. Пак казах, това, което логично обясних, самата Нургил, тя не е очаквала, че стигне до там. Тя още няма увереност в силите си. Тя за първи път играе на топ ниво. Значи още веднъж, в момента тя играе на две ниво 2400 в момента. А с Горячкин тя вече играе на ниво 2600, което е чудовищен скок. Да, 200 единици. Огромна, да. Значи за една, така за любителите ще ти кажа, че обикновено 100 единици е разликата между майстор и международен майстор. Значи между международен майстор и гросмайстор още 100. На мен е много любопитно сега, като професионалист, твоята рецепта. Това момиче, което още веднъж поздравяваме го за този много сериозен успех, за това, че се направи така, че за България да се говори не само за като страна, в която се извършат убийства, но и страна, в която има страхотен шахмат. За да се превърне тя наистина в сияйна роза, какъвто е превода на името й, какво от тук нататък трябва да се направи с нея? Как трябва да се подходи в нейното професионално развитие, така че тя наистина да се добере до някой от световните върхове. Дали ще е през купата, дали там ще се пребори турнира за претендентите? Първото и най-важното нещо е финансирането от страна на държавата, съответно общините. От тук започва всичко. Защото без пари не може. С малко пари може, но без пари... Сега твоята конкуренция, господин Васил Антонов, вчера ли беше или онзи ден даде едно интервю, което пространно обяви, че се е преборил за стипендия на Нургюл от Стопанската академия в Свищов. Тя е първа година студент там. Това обаче доколко ще й помогне? Сега първо, за съжаление, не е приятно да говоря такива думи, но това разбира се не е вярно. Още повече, че аз гледах интервюто днеска по BTV, който иска може да се види повторение. Той се представи за президент на Българска федерация по шахмат. Аз съм президента, всеки може да види в търговския регистър. И каза много други подобни неща. Даже когато го питаха как ще охарактеризирате стила на Нургюл Салимова, той взе да говори разни бля-бля-бля и не можа нищо да каже, защото просто не разбира от шах. А все пак един президент трябва все пак да знае как се движат фигурите най-малкото.
Така че финансирането е най-важното нещо и в тази връзка, тъй като много неща изслушах, че не било, не са грижили федерацията. Сега искам да покажеш едно писмо пред камерите. Какво сте искали вие и какво сте се опитвали да направите и какъв е отзвука? Да, значи, тук е даже няколко писма, ще покажа, защото те са свързани. Това е изключително важно писмо от 10 август. Да. Да е подписано от господин Аркадий Дворкович, президента на ФИДЕ, Световната федерация, да, и господин Зорапа Змайпаршили, президента на Европейския шахматен съюз. Той е уникален документ, те до сега не са подписвали така. Съответно, изпратен до министър Илиев, публикуване сега, това е неговия превод. Съвсем накратко. Български е вариант на писмото. Да. Просто само с едно-две изречения го резюмирай. Съвсем накратко, те казват и на господин Илиев министър, и на цялата българска общественост, че господин Васил Антонов и неговата федерация бивша 2022 е никой. Съвсем разбира се, накратко, че те няма да му дадат лице, няма да го приемат в ФИДЕ и те ще приемат единствено и само тая федерация, която бъде, нейните избори бъдат проведени 24 септември. Тъй като в момента тази комисия, нали, която е структурирана, тя е под непрестанния контрол на ФИДЕ-ЕШС. Значи как протичат нашите заседания? 4 човека заседаваме, петото място е свободно за господин Васил Антонов. И съответно, като вземем някакво решение, представителите на ФИДЕ-ЕШС в Zoom всичко това, контролират ни и казват да, приемаме това решение или не, налагаме вето. Тоест, всяко наше решение преминава през тяхно одобрение. И в тая връзка, специално за Нургюла Салимова и специално за световното първенство, което казах, Битгощ, ние изпратихме до Министерството молба за финансиране. Конкретната сума беше 30 000 лева, което не е толкова голяма сума за цял отбор, за световно първенство. И получихме отговор от госпожа Дашева, в която така по културен начин абсолютно отказва, т.е. това е доказателство, че ние, въпреки че ние не сме федерация, ние управляваме Българския шах, ние сме поели нашата отговорност, искаме финансиране, се казва не, няма. С какъв мотив? Не. С мотив, може да го прочетеш, видите, мотива казва, вие не сте никой, трябва да бъдете лицензирана организация и тогава, нали, ще ви дадем пари. В същия момент пък въпросът е, добре, господин Васил Антонов, той е лицензирана, а него също ни давате. До там се стигна, че на 3 август сутринта, 11 някъде, ако не греша, имах лична среща с госпожа Дашева, присъстваше и госпожа Яра Млъкова, нарочно цитираме, да, която отговаря Министерството на спорта за шаха, и поставях отново остро този въпрос и ми се каза, и то вече съвсем грубо се каза, съжаляваме, вие сте никой, нищо няма да получите. Аз питам, добре, а тогава българския шах къде отива? Вие си решете. И ние продължихме. След това е писмо до господин министър Илиев. Изпратихме, в което отново помолихме да ни се разясни какво и как, по какъв начин ще се движи българския шах. То е съвсем прясно. От 17 август е отговора, вече отговора на господин Илиев, който пак казва, естествено, културно, учтиво, гледайте си работата. Добре, задавам простия въпрос. Какво правим ние в шаха? Отказваме културно и учтиво. Да, и цял живот ще е така. И в същото време финансирането това е на държавно ниво. В общинско ниво е същото. Ето, току-що, бях току-що в Общинския съвет, припомням, бил съм при вас няколко пъти, постоянно поставям въпроса за шах дом в Пловдив, като отново казвам на тези, които не са разбрали, че аз лично поемам изцяло оборудването с най-модерна техника, финансиране и прочее, но оказа се, че три комисии, комисията по спорта, комисията, имотната комисия и комисията по финансиране, са взели писмото, в което ги моля за шах дом и са го приложили за сведение. Тоест, отново вече съвсем директно обвинявам господин Николай Бухалов, че унищожава българския спорт, уж е спортист някакъв там, господин Атанас Озунов, че унищожава нашия пловдивски спорт. За господин Тютюков пък няма да говоря, защото той е ясен, че той е просто... Ай, няма да го казвам. Тези жестове не ми харесват. Но във връзка с това, тъй като съвсем е пресен пример,
За 30-ти път поред проведах шах турнир, тук в Пловдив изцяло финансирам. Разбрах, че вчера ли, кога е бил? Да, да, вчера завърши. Всеки месец го правя. Свободен достъп, който желая може да свържи. На 16 и 17 септември ще има пак. И го провеждам, тъй като няма шах дом, в Централния клуб на пенсионера. Госпожа Русица Лекова, много приятна дама, разрешава. Съответно, от своя страна съм го оборудвал безплатно, да, с маси, столове и т.н. Този турнир, който се проведе, установихме няколко рекорда. Първият, че участваше най-възрастната българска шахистка. 96 годишна, родена на 8 юли, т.е. вече 97-ма кара. Госпожа Маленка Митова, много приятна. Тя откъде? От Пловдив, бе? От Пловдив, разбира се, да. Много така... Аз се видях на снимките, да. Беше ми изпратил. Да, като се постигна и друг рекорд, среща обща възраст на двамата участници над 180 години, господин Тодор Михов. И друг рекорд, най-голяма разлика между възрастите, 91 години, тъй като госпожа Маленка игра с Калин Коцев, едно младо момче. Така че беше много така интересно, всичко премина добре, но за какво повдигам този въпрос и отново обвързам господин Титюков. Значи, прави ме впечатление, че туалетната, всичко е подгизнало във вода, тече и т.н. Там на... Да, в самият се говорим не за нещо друго, за Централния клуб на пенсионера, нещо сериозно. Да. И питам госпожа Лекова, тук какво става, има деца, това, това. И тя казва, това още много отдавна Общинския съвет е отпуснал 10 000 лева за ремонт. Което викам, да, добра сума, ще стигне и ще остане. Казвам, материали, тя вика, аз се свързах с общински имоти, материалите са готови, осигурени от няколко месеца. И защо не се случва тогава? И питам, защо и то точно сега през лятото? Тя вика, вече 17-ти път на господин Тютюков му звъна, трябва само той да подпише. А той все няма време. И да, задам простия въпрос. Има пари, да не кажеш, че няма, има материали, но има желание. Но няма подпис. Но господин Тютюков до такава степен се е дезинтересирал неговата кауза България, че нито иска да има шах дом, нито и да иска да има пенсионерски клуб. А ние мислим за шах. За какво става дума тогава? Не знам, трябва по някакъв начин да намерите общ език, защото шаха губи така по този начин. Не само шаха. Значи, винаги го казвам, от шаха се поумнява. Власт имащите, и това постоянно като мантра го повтарям, власт имащите имат нужда от тъпи, от глупави избиратели, за да ги избират тях. И затова власт имащите не искат да се развива шах. Съвсем логично и просто. А в предварителен разговор ти ми цитира една цифра, която направо ме шокира. Кажи го ти, да не го казвам аз. За броя на активно упражняващите този спорт в България. Има Световна федерация FIDE, сайт, който всеки може да провери. За всяка страна, разбивка по възрасти, по рейтингите и нататък. За България, активно занимаващите с шах хора, които са пълнолетни, в цяла България са 347 в момента. 347? Да повторя. 347. В Сърбия, в момента... Това ще те помоля, имаш ли паралел. Статистика? Значи, имаш ли? Да, специално с Сърбия правя паралел, защото хем сме комши и балканци, хем, ако ни греши, ни бяхме 6500, те 6700, нещо такова последното преброяване в милиони. Тоест, горе-долу сме на кантар. Те са над 4000. 347 срещу 4000. Повече от 10 пъти. За какво говорим? И ние искаме да има шах. Но няма да има шах, защото няма къде. А един шах дом, какво му трябва? Едно нормално помещение. Няколко маси. Аз поемам, това Павел казвам, аз поемам оборудването. Маси, шахови, столови, най-модерна апаратура, електроника, книги, треньори. Още повече, че аз така споделих с теб тази идея. Още повече в момента в Пловдив все пак по отношение на футбола се строи една модерна и така съвременна база. Почти е готов стадион Христо Ботев. С много бързи темпове се развива и стадион Локомотив. Там има страхотно много помещения. Винаги може да се намери едно помещение, защото спорта трябва да е при спорта.
ето, примерно, стадион Христо Ботев е в идеалния градски център. Какъв е проблема? И той е общинска собственост. Какъв е проблема? Там едно помещение, стотина квадрата да ви бъде отделено, да, това да бъде шах дом на град Пловдив и там деца, възрастни и така нататък. Още повече наоколо зали, спортуват. Ето, обръщам се към цялата пловдивска общественост, ако е останала още такава, защото вече не виждам. Свидетелсти колко години подред се бори за шах дом. Подкрепям ви, значи, много пъти. Хайде, идват избори. Значи този шах дом съм готов да го обявим, тъй като съм президент на Национална федерация, съм готов да обявя за национален шах дом. Нали? Да. Съответно да бъде абсолютно безплатен, наблягам този момент, безплатен достъп на любители и на деца. Тоест, безплатно обучение. Тоест общината само задължението ще бъде да идват и да връчват грамоти и награди, да, и нищо повече. Значи, естествено общински най-нормален, да, защото аз проверих, нали, 2000 лева ми искат за 100 квадрата, което е абсурдно. Шаха не е печелища дейност. Още повече, че аз влагам от себе си финанси в оборудване. Тази цифра малко ме смущава, тъй като, доколкото знам, Ботев и Локомотив плащат за тези новопостроените трибуни някъде около 5000 и нещо месечен наем. Явно, а тези трибуни са огромна площа. Еми, ако са общински, трибуните общински ще плащат. Е, много ясно. Значи, общинската разценка, да ви кажа, хората си мислят, че са някакви пари. Нищо подобно. 10 стотинки. 10 на стотинки метър. На квадратен метър на месец. Без ДДС. С ДДС са 12. А другата тарифа, защото има и скъпата общинска тарифа, е 50 стотинки. Защото си има там зависимост от това дали си мой човек. И при това положение е скандално, че нямаме дом на шаха в Пловдив. То не е скандал, то е логично. Обясних защо. Идват избори, на 29 октомври. За кого ще гласуват? Естествено, за футболисти ще гласуват, нали? Да. За това, то е ясно сега. Нали, аз обичам футбола, обаче... Но си обичаш и шаха. Защото от това разбирам. Аз... Дай да минем отново на темата за шаха. Ти каза, че сега в началото на септември в Полша, в Битгош, ще бъде световното първенство. Да, точно така показах документи. Каза евентуално кои ще бъдат нашите състезателки. Да. Някакви надежди, очаквания, какво може да се случи с нашия отбор? Ами, преди всичко, казах, ние платихме вече благодарение, да, господин Милен Василев, известен български гросмайстор, таксата, имаме вече право на участие, получихме официално писмо, носи го също. Чакай да уточним, тази такса, която я плащате, я дава частно лице? Да, да, частно лице, а не... гросмайстор Милен Василев, който е собственик на строителна фирма Монолит Строй, който много обича шаха. Той, между другото, една скоба ще отвора националния шах дом, който е в София, тъй като аз го ремонтирах с средства, както мои, така и на приятели. Господин Милен Василев осигури пък материалите, там боя и така нататък. Помогнал, човека е, помогнал помага. Е човека, да. Дали, тук за Пловдив няма. Така че частно лице действително плати 1000 евро. Лично аз не очаквам някакъв особен успех, поради тази причина, че българският шах не само, че е разединен, не само, че ние се опитваме да се обединим, ами в същото време, ето, половината дами отказват да участват. По други причини, да. Сега, значи, това са... И това са много глупави неща, защото ние така самоубиваме. Очакваш ли някакви, да оставим нашия шах, очакваш ли някакви така изненади сега при руските спортисти, там проблема е ясен. Все пак Русия е в състояние на специална военна операция или там, както и ще да го наричаме. При китайците как стоят нещата? Значи, този въпрос е дискутиран многократно и отговор е абсолютно ясен. В Китай държавата се грижи за своите граждани. В Индия също се грижи. В Русия също се грижи. Нали? Тоест, това са едни огромни... Тоест, това са трите световни сили в шаха. Да, точно така. В и твоята прогноза на къде накланя? Нали, една скоба. Четвъртата основна сила, това е САЩ, поради простата причина, че в техния национален отбор няма нито един американец. Или са Япон, има японец, иранец, французин, да не ги изброявам. Да, нали, нормално. Сега, в момента резултатите от шаха си го показват ясно. Световната титла, както при мъжете, така е при жените, собственост на китайците.
И аз ще засегна много важен въпрос. Даже бих казал архиважния, извън финансирането, разбира се, и шах дома. А именно самата методика на игра на състезателите. За разлика от другите спортове, при шаха трябва да почнеш много отрано. Самата политика на Министерството е абсолютно сгрешена. Министерството на спорта не финансира шампиони в малките възрастови групи. Обикновено почва вече от юноши и така нататък. Това е изключително погрешно. Даже миналия път споменах и отново ще го кажа, защото е фрапиращо. Прослутите ученически игри е абсолютно забранено. Там пише черно-бело. Забранено участието на деца под 12 години. Ученически игри. Ма чакайте. Да не уж са ученически игри. Да пише забранено. Разбирате ли? Даже съм бил свидетел как ученици играят шах в междучасието и минава там дежурния педагог и казва, не, тук това е училище, тук не може да се играе. Едва ли не шаха е нещо като хазарт, което не е така. Не, нещо повече. Има една наредба за приобщаващото образование. Именно. Много важна, знаете, като педагог. Значи тя беше променена наскоро. В нея категорично е залегнала думата и шахмат. Изрично е посочено, нали? Трябва да се стимулира тази дейност в училище. И затова едно дете трябва да се хване от рано, от малко. Грубо казано, ако на 8 години го учиш да играеш шах, не дай да го учиш. Вече е късно. Значи аз съм започнал на 4 години, Иван Чиперинов на 4, Капабланка на 4 и т.н. Т.е. това е една стандартна възраст е 4-5 години, когато се култивират онези навици, не на празно рода е казал за първите 7 години. И когато едно дете, вече той има тези, ще ги нарека, трудови навици, защото това си е труд, това ще му помогне изключително много в живота. В шаха, ето давам пример себе си, аз не съм станал, даже и гросмайстор не съм станал, но шаха ми е помогнал да се организирам съответно, да менеджирам нещата, да си пробия път в други направления. Сина ми ще посочи за пример, нали, да докаже, че съм бил съответно родител. Сина ми е бил шампион 2003 година на България за лица 12 години. Но той не се разви като играч, той стана астроном, ето в момента води националният отбор по астрономия, тренира го, преподавател е по астрономия, астрофизика. Всеки има своя път. Да, но това показвам, че шаха помага. Тоест, ти да не станеш силен играч, шаха страшно много ще ти помогне. И именно за това, по такъв начин, хем децата ще ги привлечем от вредното влияние на улицата, защото иначе други избори, наркотици, знаете, престъпност, да не продължавам, проституция ще го кажа, защото си е безспорен факт, малката проституция при малките години. Отделен е въпросът, че огромното зло на съвременното дете, това е смартфона, а пък в шаха, когато ти се намираш вече между други деца, има една създадена приятна атмосфера. Значи трябваше да дойдете... Това е друга тема за чат-ботовете в шаха. Дойдете да видите в турнира, който беше нали, в Централна клуб на пенсионера. Имаше 6-7 деца под 10 години, малки. Имаше и на 12, и на 13, 14 или отделно. Тия 6-7 деца просто те се сработваха като радост, приятелчета, между почивките играеха. Ами да се надяваме, че от такива деца ще излезе бъдещата Нургил и ще я задмине. Без шах дом не може. Има си закони житейски, трябва да има място, къде да се играе. Господин Кортенков, страшно много съм така впечатлен от вашите точни прогнози, които направихте. Още преди да знаем това, което ще се случи днес на нашата шахматистка. Още веднъж, уважаеми зрители, не можа да спечели Световната купа, нашата състезателка, но пък самия факт, че игра на финала, че се класира за турнира на претендентите, вече е един много сериозен успех. Ще стискаме палци за по-големи нейни успехи и въобще за успехи на българския шах. Това беше днес спортното издание на кухнята на новините. Извинявам се на този зрител, който не спря неуморно през цялото време да иска включително и в момента да се включи, но видяхте, той нямаше въпрос, просто искаше да ни каже, че ни гледа една година. Нека все пак взаимно да се уважаваме и когато комуникираме да има наистина една
целенасочена идеологична комуникация. Това беше за днес. Ще се видим с вас отново следващата седмица. Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои.